Днес ще играем на една супер забавна игра. Две истини и една лъжа. И какви са ви имената? Валерия, Десислава. Играйте камък, ножица, хартия, за да разберете коя ще е първа и да измислите двете истини и едната лъжа. Добре, окей. Имаш ли ги намислени? Имах куче за една седмица, изпуснах временната си рибка в канала или имах котка, която се казва Томи. Изпуснала си временната си рибка в канала? Не, няма да съм котка на име Томи. Чакай, какво си спуснал в канала? Временната си рибка. Как? Просто как? Просто миех аквариума и ми я изпуснах. Жалко за рибката. Давай сега си ти. Значи, тази седмица бях на море, пуснах се на диван и паднах на 20 метра дълбочина. Бях на село в бараката, т.е. на бараката и паднах от нея. Тя е доста висока. И третото е, че нашите ме забравиха, когато бях малка в магазина за супер много време и не се върнаха и трябваше да ги чакам пред магазина, за да се спася. Ще кажа второто, с бараката. Не,